това е стрим, който ще бъде много забавен. Заклявам се в Jesus, алелуя, намасте. Чакай да налея малко мръдни се. Томкото врато, Томко врат, как мога си силвър бе врато? Коя година е? Е, Томко, защото си силвър врат, киквам. Ариос! Аре, о, имам рефлекса, бе. Не, нямам го. О, имам го, бе. Не, нямам го. Не, нямам го. Ааа, мизерник. А, ще чувам някой стрелял от там, бе, бре. Верно, някой стрелял от там. Това не е възможно, бре. Някой стрелял от тука, бе. Кой се стрелял от тука въобще, бе, брат? Аз съм разменил слушалките, бе, брат. Затова ги чувам рустър. Убавец. Аре, гъла хъфа. Мисля, че ме бокна гей. А, това не е, това е Ани. Извинявай, Ани. Много кипче. Идяш ти ги! Като тук е спит. Ора, та бомба сигурно 5 минути гърмива, човек. Знаеш колко време си има, защо? Ора, 10 минути гърми та бомба, а, брат. Аз такъв вече ми писна, бе. Тук ще осерат работата. Тук ще осерат работата, усещам го. Бобката не се скри от тунела. О, та лошо. Ооо! Пак заебахте бомбата. Браво, е. За какво ми? Не, имаме един сада, че е наш. Аз съм имал калашник през цялото време, през че ми кажеш. Леле, колко си сипал, брато. Само искам да видите колко си съм си сипал. Дори не го оцели, бе. Но, мога. Аре, Ани, едно в три, виждали сме много пъти да кучва. Да, отзари пушка, отзари пушка, бе, брат! Ма то Билка, ей, Билка, с ти му мислиш да се играе на мира, какво лафиш, глупости! Как не гжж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 žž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 ž
лови, бастун. Верно, ба. Сам ли ма блокоти, моля бе. Пите. Се занимавам с него. Аре, то му е бах пичката лели на врата. Ай, само влизам. Ай, му влезаме, Дарк. Да, един гол. Аре, бастуняги. Един идва отзаде. Е, педерас! Един бастун е долу на мидъл. Аз се тих зоня стрима, да ви показах как се свива. Беше най-налепия стрим, бър. Пак ли съм сам, бър? Той е нов 4, как ще го изкарам това? Значи ще има. Писна ми от вас, брато. Брат, писна ми от вас, брат. 30 секунди. Търчи. Не, Саша, успея. Леле, ако успея, го кушна това. Брат. Отпусна я. Не я фаща. Путка му, майчина! Тупата бомба, брат! Половин секунда, даже не половин секунда, по-малко ми трябваше, бе, човек. По-малко от половин секунда ми трябваше, брат. Та глътка е специално за ония рун, дето не може да ги кушна, брато. Специално за този рун, дето не ги кушна. Вау, сега ги кушне. Вземе калашника, моля те, брат. Сестро. Изфърля го. Аз приспълш микрофон, тя, майка. Ръчнаха ми!
Пичове, двама на мидъл нищо не направихте, ще ви еба майка. Един минус 50. Тебе всички са минус 50. Дешано е минус 54. Хубава бастуни. Едно в 4 пак. Клъч. Ти ти имаш. Е, верно. Отзад ти идват. Змей парите. Слаба ракия сте, минджи. Слаба ракия. Клъч мода ми винаги е он, разбирате ли аз? Не ми интересува дали съм едно в 5, брат. Пак ще ви спукам всичките от бой, брат. Дори играем едно в 10, брат. Пак ще ви е пъпутката леди на шибани гео такива. О, бобката ще ме знае. Ама го видяха? Прин, си кажеш, че то знаят. Мата арестия, как ме знаят. Ей, буклук! Едно в 3. Ако ми влезне, защото ще го направя, брат. Леле, чуки и двамата! Боби, къде стреляш? Чуки и двамата, имаш един зад мен, между другото. Ми опитах се, а те нямам оръжие. Не помагай. Без... Добре, че му помогна, брат. Ако му беше помогнал. Браво. Тейк на сайт. Да, и си ти имам. Добре. Последен мидъл отива. В смолка. Даже го удари. Имаш бомба. Да, бе. Фак. Да, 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 да. Да, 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 да. Никакъв шанс, бе, братан, никакъв шанс. Защо играем с Маки Чан беше май Неос, ако не се лъжа. Или Владко, един от двамата. Абе, знам, че е сабскрайбер или такъв печага. Ани, ако гледаш в момента стрима, извинявам се от името на всички глупаци, които ти викаха, докато беше едно в нещо си. Знам какво е чувството. Много обичам да съм едно в 4 и някой да ми вика и да ми казва какво да правя. Това ми е любимото на мен. Ръцете горе, ръцете долу, ръцете горе, ръцете долу, ръцете горе. Ебо! Кво става, бастун? Кво си готин? Ебо. Врата. Тежко ми. Паста е при Боби. Знам, ела. Браво, сам. Знам, че имам бомбата, бе, брато. Не съм глупак, аз просто играя интелигентно. Мислиш, че просто ще реша... Ако бях тръгнал да залагам бомбата, но ще ме убие. Ще ще кемпи и наше ще играе едно в едно, ще се осере. Добре, ще съм за... И какво ще правя, освен да се върна за бомбата? Мала па пишката. А, на бето. С калашник. Ей, кой ти си купи калашник да го духа, брат? Брат, искам да го духам, бе. Не си купуй калашник тогава, е бастун. Ай, цъкни ме, братан, 8 кръв съм, брат. Сори. Още един трябва да има, май. Пушва, май, не се отвърче. А, брат, бати нубовете, братан, не мога да му убиете на 8 кръв, като съм, бе. Брат, щом с толкова малко фреймове керивам нашите малумници. Значи... Също се не игра чак толкова зле. Ооо! Изгорях молотовката! Глупак, брато! Ето за това се купува SMG първите 3 рунда. Погледнете колко пари имам в момента. Погледнете колко пари. 10 000. Мога си купа NGF, мога си купа снайпер, мога си купа какво си искам, разбирате ли? Интелигентно играене на Counter-Strike. Важното, в CS-а не е нужно да сте най-добрите, не е нужно да сте най-добрите в стрелянето. Нужно да играете добре. Като имам пред добре, да мислите.
Това е добро игране. Ти мога да имаш най-точния мерник, обаче си пълен олигофрен, братан. CS е отборна игра, CS е мислене, CS е много неща, разбирате ли? CS е стратегия, CS е всичко, CS е живота, брат. Слежи се, когато правя секс си мисля за CS, CS е много по-сложен от планета на секс. Секс, брат, само си слагаш пишката някъде и мърдаш ляво, дясно, ляво, дясно, ай, по-смееш по-за това нова. Голяма работа, брат. CS е, брат, 10 пъти по-сложен, 10 пъти по-яко, брат. CS, защото секс също сема си лускаш патката, брат. Казвам ви, те вас, който не се го правя. Не ще правиш секс, дали си лускаш патката, брат, сема. Е, пичо, е трябва. А мъкни бе, брат, ости момчето играе. Като му кажа да мъкни, най-ше се садна. Е, брат, не можеш така да лафиш, брато, като някой играе сам. Смисъл, кажи му. Смисъл, кажи му инфото, когато знаеш. И после няма смисъл да лафиш, брат. Нашите рундове са или ги ябаваме в къза всички, или едва едвам взимаме рунда, брат. Браво. Тук ако не ги биеме сме най-смешните букуци, брат, какво ще не играме CS. Да, брат, спирам стрима, ако го загубиме това. Това ако го загубим, спирам стрима, не се бавам. Изи смок, изи лайф, е така спрелес на смок. Иди пуш. Единственият минус на този смок е, че не виждаш нищо. Та ще ми лапаш патката, педерас. Ще ми чака само пе. Хахо, къде си тръгна, бе, печага? Джале, джале, фашвам те. Джале, джале, пиквам те. Оле-ле, изгубих се. Джале, джале. Джале, джале. Ма шоколята, има още един на кола. Почти сигурен съм, че има на кола един. Нямам граната обаче. На кола си, врато, нема къде друга си. Убих ли го току-що? Току-що го убих, докато бях фашнат, брат. Значи, брат. Аз съм машина, брат. Браво, е, бастун. Един ще влезе в флор, внимайте. Един флор, 100%. Виждате ли, интелигентно игране. Интелигентно добра, че е флор. Без проблем, интелигентно връщам назад, защото няма смисъл да излизам на мидъл. Ело е, направихме рунда. Basic shit-ове. Basic info, брат. Смолка е супер. Като видите такъв смолк, веднага въобще няма какво да го мислите. Веднага казвате или казвате има един лоуър тунел, или му казвате проверете лоуър тунел, може да има някакъв. Защото с този смолк почти че е вадно, че някой ще влезе в лоуър. Няма някой просто да метне смолка е тук, брат, и да ходи на бе. Просто ако не знаете, че някой би го направил този смолк, ако не знаете, че някой би влезе в лоуър тунел, сте абсолютен глупак. Интелигентно се сетихме, че някой ще ръше някъде. Някой е в лоуър, почти сигурно, брат. Ай, бе, виждате ли, беше в лоуър, защото си знаех, защото смолка е за лоуър. На бето имам много съвети, ви дам. Аз кой играе с Рад? Да си заложили бомбата. Значи, никога не заставайте на ъгли, в които ще ви видят, като влизат от мидъла. Това е глупаво. Няма да ти кажа. Значи, CS-та влизат главно от мидъла. Имат много по-голям шанс, като минат от мидъла. Цяло. Така че, мислете се главно как да се скрите от мидъл. Значи, бе, на бето елементарно. Като заложиш бомбата си сам, никой не заставай тук, никой не заставай тук, никой не заставай на тъпата кола, защото на колата е най-шилната позиция, аз никой не играя тук. Това е най-глупата позиция, защото някъде избягаш, някъде се скриеш. Идеята, като заложиш бомбата, да има някъде да се скриеш, бъде. Примерно е тук, като знаеш, че идвате от мидъл, е това най-добрата позиция за игране. Виждаш ги от тук мога да ги хедшотнеш, от тук може да ги хедшотнеш, тунела мога да се обърнеш, ако идва пък от тунела мога просто се обърнеш тук. Виж само от вратата се виждаш, от тук не се виждаш. Или се виждаш само от вратата, или се виждаш от тунела. Рано избираш си какво, откъде се виждаш и какво гледаш. Брат, нямаше как да не се види на стрима, брат, това влиза в клипшито. Ева, беше добро, ева, изкара рунда. Мисля, ще бие, беше тази керри в копале. Менталитета на българина е винаги, когато водиме по времето, винаги казваме good health. Когато падаме, псуваме абсолютно селски. Статистиката показва, че терористите, ако вземат първи рунд, втори рунд, 50% слушайте отидат на Б. Върно, брат! То само А и Б има, демек 50 на 50. Брат, демек няма никаква лойка от това, което казах.
пази си от. На малко са. Е, отправа! Синя на 13. Бомбата на лъвка. Хьопни, врато. На кола беше. Няма патрони нашия. Помогни му. Ево, брат. Не, сега ще стане много лошо куриш на терориста. Браво, ви бута! В CS-а, нещата, които ще ги научите със стрелянето, мога ги научите за един месец да стрелят, ако ви е хубава мишката и вайте хубави фрема. Нещата, които става въпрос за усещане на играта, къде да гледате, какво да правите... Те се избиват, брат. Много повече време ще ми отнеме. Също те зипам. GG. Бомба за бит. Идвам. Ако беше, вайте, и прената играч, прената ще ехме да я бе.